И ето едно пряко включване от Дубай. Сега има пушваме малко наргиленце. Няма как да не пробваме местни наргилета, защото това си все пак една от родините на наргилето. Тук начинът на приготвяне е доста по-различен от този, който ние сме свикнали в България. Ще ви покажа малко по-късно как го приготвят тук и какво използват. Една от основните разлики, които виждате на пръв поглед, е това, че няма коронки, ами използват чисти дървени въглища вместо кокосови, което има своя чар в формация, тъй като при нас с един леко барбекю вкус към самото наргиле и е доста приятно. Това наргиле сме го направили с нахва двойна ябълка и по принцип обичам двойна ябълка, но тази е много добра. Ще ви покажа сега и зад кулисите как приготвят наргилето, какви чашки използват. Надявам се да ви бъде интересно. So what is it? Al Fakir? Yes. Fakir, yes. Minus snack, right? Double silver. Finish. Това ябълка тук е много добре. Сега ще ви покажа в пустинята как правят наргиленце Afzal Panras, който е доста интересен аромат с Al Fakir Borovink комбинация. Трябва да е готино. Afzal и Al Fakir Blueberry. Afzal Panras. Is this for one shisha or two shishas? Two shisha. Because I have same time to order. Yes. Same Okay. flavor. Believe me. This copy number one. It's a bit strange, you press it hard. Hold in medium. Yeah. Interesting because we do it another way. Like this press, this one. Yeah. Full tight. Over here, put charcoal. Yeah. And after this one. Отново дървени въглища сложиха. И също много приятно. Малко наподобява, ако знаете, тези индийските пръсти, които се палят и горят бавно на клечки. Аромата между Afzal и боровинката се получава нещо такова и е много интересно и странно харесало. Сега ще видим колко време ще издържи.
Сега часът е 6 до 10, ще ви изсичаме малко по-късно. Вече минаха 2 часа и наргилето още държи, което е доста впечатляващо за начина на приготвяне. Съм доволен с мен въглените постоянно, защото тези въглени доста бързо изгарят. Абе, майсторете се, каквото си говорим. Това беше моят кратък монтаж от Дубай. Както виждате, доста интересни и различни методи от тези, които ние използваме тук в България. Но работят наистина добре, останах впечатлен от наргилетата, които пуших там. Наистина много добри бяха, дълги сесии и аромата оставаше силен и се усещаше почти като в началото на сафарито, дори 2 часа след като беше направено наргилето. Наистина много доволен остана. Зал Панрас с Алфахер Булбери беше много добра комбинация. Ако можете да докопите тези два тюна, задължително ги пробайте. Това беше от мен, приятели. Надявам се този кратък епизод да ви е харесал, да ви е бил полезен, нови идеи. Може вече имате още материал за различна импровизация. Действайте, това беше от мен, бъдете живи и здрави и до следващия път. Чао!